Здравейте, дами и господа, добре дошли. Благодаря, че се отзовахте на тази важна за цялото ни общество среща. Получих подробни доклади, така както изисках, и от МВР, и от ДАНС, и от прокуратурата. В момента те не са тук. Липсата на представител на изпълнителната власт, разбира се, не отменя нейната отговорност пред гражданите и закона за провеждането на честни и открити избори. Първо искам да благодаря на усилията на всички институции, най-вече на ЦИК, които бяха изправени пред най-голямото предизвикателство. Идеални избори няма. Това е една огромна организация. Тя обхваща всички хора в държавата. И е нормално да има проблеми. Но не е нормално, когато тези проблеми излизат извън една общо приета обществена рамка. А на последните местни избори, според мен, в редица отношения ние излязохме от тази рамка. И трябва да си извлечем сериозни поуки и най-вече да предприемем и то енергични действия. Защото времето до следващите избори съвсем не е толкова далече, предвид на огромния обем от работа, която трябва да бъде извършена. Ние трябва да направим така, че този път, поне този път, 6 месеца преди следващите избори, всичко да е по местата си. Ако има законови промени да са приключени, ако има организационни промени да са приключили, машините да са доставени, сертифицирани и да върви процесът по обучение, верификация на софтуер, тестове и така нататък. Това означава, че трябва в началото на следващата година този процес да започне категорично. Категорично трябва да имаме машинно гласуване, най-малкото. Най-малкото, за да решим проблема с недействителните бюлетини, за да решим проблеми с преброяването, за да решим проблеми с обобщаването и голямото чакане на секционните избирателни комисии, пренасене на протоколи и така нататък. Всички тези рискови елементи, които съпътстват на избори, специално за недействителните бюлетини, спасението тук е машинният вод. Това е. Така както банкомата не те пуска да получиш исканата от теб сума, докато не минеш през целия цикъл, така и машината предоставя елементарен, защитен логически механизъм, който не те пуска да отбележиш преференция, без да си отбелязал другото необходимо квадратче. Така че тук спор няма, но връщайки се към недействителните бюлетини, от огромен интерес е и аз ще искам и такава статистика да има. Какво означава недействителна бюлетина? Дали поради невежество, незнание, погрешно задраскване, недопустимо задраскване или манипулация от страна на секционната избирателна комисия. Дистанционно електронно гласуване. Трябва категорично да се ускорят. Да се ускорят темповете за работа по него. И затова и тук изпълнителната власт, като отговорна по закон за логистичното осигуряване на изборите, трябва да произведе своите ангажименти. Специално за машинното гласуване, мой екип възложих тази задача в бюджет 2020. Няма изрична позиция за откриване на процедура за закупуване на машини. И това е моят въпрос. Откъде и как ще се осигури финансирането? И най-важното, кога ще започне процедурата? Но имаме проблеми с спазване на закона и от социологическите агенции, и от медиите, които влияят на мнението на гражданите в една или друга посока. И разбира се, големите проблеми и предизвикателства пред нас, това са корпоративния вод и купения вод. Най-трудно е, според мен, да преодолеем корпоративния и купения вод. Ако погледнем статистиката и докладите, които са ни представени от ДАНС, от МВР и от прокуратурата, няма някакви съществени разлики между изборите местните от 2015 и 2019 година. Но, гледайки всичко това, което и социолози, и политолози, и експерти обобщават,
Усещането в хората е, че тук се върти индустрия. Индустрия, както това не са мои думи, това са думи на анализатори, всички ги чуваме, гледаме ги. Индустрия за десетки милиони. И аз искам да чуя какви са предложенията за мерки с справяне с този проблем, защото той е срамен. Това е срамно да се случва, да случва в европейска държава в 21 век. И какви са мерките? Ние явно трябва да вървим към категорично увеличаване на тежестта на наказанията. И административни, и като криминални престъпления. Трябва да търсим дали ще променяме и съотношението, как ще ги класифицираме, кои са административни нарушения, кои са криминални престъпления. Защото това е престъпление срещу демокрацията. Това подменя вота на гражданите. От честността, от прозрачността на изборите зависи не просто демокрацията, зависи легитимността на управлението, зависи легитимността на институциите и хората, които разбираме. И това трябва дълбоко да се осъзнае и аз се надявам и ви призовавам да чуя вашето откровенно и институционално и експертно мнение, така че да съставим една по-пълна картина на това, което става в българските избори, за да може и в консултацията с политическите партии да се набележат съответните мерки.